тук е пълно с табели, че над 7 тона и половина е забранен транзита, нали, соло десерта локале. Нали, само ако тук в тази част ще товариш или ще разтоварваш. Обаче също камиони се разминах. Какъв готин канал има долу. На този стол си троен от 10 км, не мога да го изпреваря. Още един камион и той е транзит гаранция. Не, то е букуджийски, то мога да има работа в махалата. Сега пътуваме посока Безансон, това е национал 673. От Доле, всъщност зад нас е Доле, аз се разтоварвах тук на... какво беше това? Рочефорт Сурненон. Чак като дойдох тук на склада на Интермаршето, се сетих, че съм идвал преди това. Като бех в испанската фирма, съм идвал на същото Интермарше. Ей, какво готвим на ТВ. Тръгнах в 3:30, некъде. 4 въз нещо сутринта. Там от Мелун до Париж. Тук ама само магистрала карах. Точно 4 часа и 27 минути бях спрял на паркинга. Този Ситроен нещастен. А това е някакво старче, аз го виждам на 80 години. Отдава имаше възможност да го изпревара. Две ленти в посока. То даде газ да не го изпревара, само бави. А тук не мога да го изпревара, защото нямам деян. Един чуш, че наручно кара така. Интересно, тая река я няма тук на навигацията, не е въведена. А това си е бая рекичка. Не е поточе миниатюрно. Отивам за 3 палета от някаква транспортна фирма за Италия и после от Понтарлиер ще товара пак за Италия и тази събота и неделя пак в Италия.
салама, нищо не се вижда. Слънцето ни е отдясно, ама много ниско все още. 11 без 20 сутринта. Тъпото, нещастно стъпче. Червено и аз ще мина на червено. И двамата минаха на червено, и то пред мен, и то срещу мене. Това е голяма редкост за Франция. Този детектор много тъп. В момента, в който се размина вече с радара и ми вика, нали, карай, няма страшно вече. А като го наближаваш радара и си мълчи. Много странно. А сега го въвелох това кръгличкото, да го имам като позиция. Другия път като мина, това ще ме предупреди. Братя, бе. И тия с леките коли сега няма да изпреварят джипката се на маркето, ще се влачат след нея. Ей, циганите, колко мотори и АТВ-та са натрупали. Колко изфърлени бусове. Ай, леки коли. Ай, леки склери с АТВ. Фоснем са 10 минути от Национал 673. Има 15-20 км от Безансон. Днес е 1 март. Вчера казах в едно клип, че утре е 1 март, деня на труда. А верно, че 1 май, там поправили са ме. Верно, че 1 май е деня на труда. Ама аз поне не съм празнувал 1 май. Ходил съм на много манифестации. Обаче от страшно много години.
почваме кара две. Бах. Много готини къщенци тук. А, това е жълтото, много яко. Готвим пощалонка. Ей сега писука този детектор. Ама на какво писука? Еха, какво излезна сега и се включи в пътя пред нас? Само че ще дръпне яко. Пригответе се да влезете в правото върху след 800 метра. Фанало е това, къде ти показва само с колко караш. А, нещо ми светна в очото, ама не можах да скивам. От слънцето ли беше или... Яка машина, какво ще кажете? За мен това е истинския мотор. Не пистарки, не знам си какво. Или турист, или такова. Това пистарките са за самоубийци. Ах, то с камиона как преба моториста. Даде лев мигач, е както това Ауди. Мене вчера един с камион, и то голем камион, ушкин колега, влиза в кръговото и държи левия мигач. И аз вече почти спирам и го виждам, че той тръгва да излиза надясно. И ми се хили такъв някакъв нещастен тапак. Аз му показах какво трябва. Пригответе се да пресечете колелото след 300 метра на втория изход. След 100 метра пресечете колелото на втория. Кръгло готино са направили. Ето, то старт с това сега ми изпреварва в момента. И сега в тесното пак ще почне да кара бавно. Гати 10.50, има 40 км до адреса още.
всъщност улицата не излиза в навигацията. Там ще забава примерно още 5 минути, докато намеря адреса. Само да не фана обедната почивка. Тук французите са уникални. 12:00 са напуснали работното си място. Това ми е мечтата. Тия миниатюрните колички сигурно е дилър на такива. Босния Маре, бандата много весело и умната. 18 минути от Национал 673. Безансон е пред нас, така в близката далечина. И оттам трябва да слезем надолу към едно село Орнан. Е, това да снимаме тук. Обичам такива конструкции странни. Некой ден, ако намеря чувала с 10 милиона евро, ще построя 100 къщи. Ма такива всичките интересни. Оха. Така, Безансон, Чаломонт, ние сме тук в Безансон. Аре, вече 20 минути. Достатъчно. Вчера ме стегна шапката, така качих 18 клипчета ли, колко повече даже. В YouTube, YouTube 10 качих в бокса. А такива дълги само през YouTube могат се качват. Бокса абсурд. Само в България с българския нет. С тукашния нет не става. А, вандата много весело. Днес е 1 март. 5 градуса, 10 часа и 55 минути.